Ето го сега надигаш, ама то не се отваря. Трябва да го бутнеш. Тук с отверката и хоп. Дигай го. Я го започи, пак вижда какво ще стане. Сега да ме от другата страна, че тук е. Преча ли ти? Малко. Яде. Добре. Както е, начин. Помпата е. То майката е, Тук не е изрязан тук. Тя се сваля отдолу. Добре. Той за багаж сигурно тук. Добре. Айде, маса фалиш, а?